Treffen. Срещам, улучвам. В това видео ще разгледаме някои изрази с глагола treffen. Ich treffe das Ziel, ins Ziel. Улучвам целта в целта. Den Nagel auf den Kopf treffen. Улучвам право в целта, казвам, правя нещо точно на място. Ihn an seiner schwachen Stelle treffen. Засягам го по слабото му място. Ihn empfindlich treffen. Засягам го по чувствителното му място. Ich habe ihn auf der Straße getroffen. Срещнах го на улицата. Eine Sache aufs Haar treffen. Докарвам, постигам поразителна прилика с модела. Auf einen starken Gegner treffen. Натъквам се на силен противник. Auf Widerstand treffen. Натъквам се на съпротива. Auf Schwierigkeiten treffen. Срещам трудности. Unsere Mannschaft trifft nächsten Sonntag auf den Sportclub Dynamo. Следващата неделя нашият отбор ще се срещне със спортен клуб Динамо. Mein Geburtstag trifft diesmal auf Ostern. Рожденият ми ден този път се пада на Великден. In seiner Ehre, in seinem Stolz treffen. Засягам го на чест, наранявам гордостта му. Vorbereitungen für die Reise treffen. Правя приготовления за пътуването. Er war durch diese Worte im Innersten in tiefster Seele getroffen. Думите го засегнаха, нараниха дълбоко. Den Kern der Sache treffen. Изтъквам, улучвам същественото. Ins Schwarze, ins Blaue treffen. Улучвам целта, не улучвам целта. Eine Entscheidung treffen. Вземам решение. Eine gute Auswahl treffen. Eine schlechte Auswahl treffen. Правя добър, лош избор. Mit ihm ein Übereinkommen treffen. Постигам, сключвам споразумение с него. Maßnahmen treffen. Вземам мерки. Verfügungen treffen. Давам нареждания. Der Blitz traf den Baum. Мълнията улучи дървото. Ich war wie von Blitz getroffen. Бях като поразен от гръм. Der Verdacht trifft ihn. Подозрението пада върху него. Dich allein trifft alle Schuld. Единствено ти носиш цялата вина, отговорен си за всичко. Der Schlag soll ihn treffen. Проклет да е, дано да пукне. Es hat ihn ein trauriges Los getroffen. Сполетя го печална участ, съдба. Er hat mit seiner Vermutung richtig getroffen. Предположението му се оказа вярно. Den richtigen Ton treffen. Намирам верния, подходящия тон. Dieser Vorwurf trifft mich nicht.
Този упрек не ме засяга. Auf dem Bild ist sie gut getroffen. Тя е излязла много добре на снимката. Er hat es dort gut getroffen. Той има късмет, че попадна на добро място, добре прекара там, добре стана, че отиде там. Du hast es gut getroffen, du hast es schlecht getroffen. Провървя ти, не ти провървя. Имаше, нямаше късмет. Sie hätte es nicht besser treffen können. По-добре за нея от това здраве му кажи. Wie es sich oft trifft. Както често се случва, es trifft sich gut, das. Стана добре, че. Wer einmal trifft, ist noch kein Schütze. Който учи веднъж, още не е стрелец. Wie es trifft. Както се случи, както дойде. Ihre Blicke trafen sich. Погледите им се срещнаха. Er hat sich heimlich mit ihr getroffen. Той се срещна с нея тайно. Wann, wo wollen wir uns treffen? Кога, къде ще се срещнем? Sich auf halben Wege treffen. Намираме компромисно решение на проблема. Fortsetzung folgt. Следва продължение. Ако искате да видите още такива видеа, моля не забравяйте да се абонирате за моя канал в YouTube.